Има един много стар, страхотен филм с Бил Мъри, който се казва «Омагьосан ден». В него героят на Бил Мъри по неясни причини преживява отново и отново и отново един и същи ден. Вече втора година по неясни причини ние преживяваме отново и отново опитите за съставяне на правителство. Вчера бе ключов ден на Дондуково 2, в който президентът Румен Радев покани всички парламентарно представени партии, за да чуе нагласите им за сформирането на кабинет преди да даде третия, последен управленски мандат. Ето какви бяха посланията на партиите. Необходимо ни е днес просто сделка за ново правителство, а ефективно управление със стратегически хоризонт. Ако е при наши сегашни коалиционни партньори, ние сме абсолютно отворени за разговор, за диалогичност, почти, както казах, на всяка цена. Според нас една от причините за това, което се случва в държавата, е, че няколко фамилии управляват държавата като частната си фирма или стартъп. Политическата логика диктува, че ще има предсрочни избори рано или късно. Чакат ни сериозни изпитания през есента и зимата и не смятаме, че тази политическа отговорност трябва да се размива, скривайки се зад експертен кабинет. И в тази ситуация дойде едно правителство в рамките на година или година и половина или 6 месеца, колкото се прецени, нали, за справяне с кризата, с най-належащите и прояви на кризата, да бъдат стикане напред като изпълнителна власт, хора, които са по-скоро с експертиза, колкото политически лица. Имам идеи за как да изглежда Министерски съвет, но ключовата роля на който да е носител на третия мандат ще бъде първо да възстанови мнозинството. Най-добрият изход от политическата криза са новите избори, а тази политическа криза беше създадена от хората, които в момента искат да я разрешат, създавайки ново правителство. Нов кабинет или нови избори? Въпросът е отново Хамлетовски и мой гост е депутатът от Продължаваме промяната Венко Сабрутев. Добро утро, който е и заместник-председател на Комисията по бюджет и финанси в Народното събрание и член на Енергийната комисия. Добро утро. Как сте? Благодаря. Добре, вие как сте? Много добре. Чакам да има правителство. Ще има ли? Готови сме да участваме в преговори за съставяне на нов кабинет, за да се запази политическата и икономическата стабилност на страната. Както знаете, ние изготвихме изключително ясна програма с ясни приоритети, подредени във времева рамка. За съжаление, не срещнахме подкрепа от 121 народни представители, които да подкрепят продължаването на борбата с корупцията. Това беше миналата седмица, а сега? Това беше миналата. Сега предстоят новите преговори. Пак казвам, искаме да преговаряме, искаме да се запази политическата стабилност. Въпросът е, че не сме склонни да предадеме нашите ценности. Дори в парламента няколко пъти ни обвиниха в недиалогичност. Не, ние не сме готови да направим компромис с нашата ценност, борбата с корупцията. Сега, господин Сабрутев, мога да ви задам стотина въпроси по това дали ще се сформира правителство и каква е позицията на Продължаваме промяната, но тези 100 въпроса винаги ще се сведат до един. Готови ли сте вие от Продължаваме промяната да преглътнете гордостта си и обидата, която ви нанесе Има такъв народ, изтегляйки министрите, оставяйки ви без парламентарно мнозинство, или не сте готови? Тук изобщо не се касае за гордост, изобщо не се касае за его, касае се за реални причини, защо Има такъв народ напуснаха правителството. И това беше, защото ние входирахме закона за КПКОМПИ. Защото ние разбихме мега корупционната схема на капитан Андреево. Защото отказахме да дадеме 4 милиарда на конкретни фирми. Въпросът е, ако се състави кабинет със същия състав, каква би била разликата в този кабинет? Колко устойчив би бил той? Дали ние няма да направим компромис с наистина най-ключовото нещо? И това е нашето обещание за нулева толерантност към корупцията. Не, ние не сме готови да търгуваме с това наше обещание, с тази наша ценност. Зададахте толкова хубави въпроси. Отговорете им. Кои по-точно? Тези, които сам зададахте току-що. Задайте ми конкретни вие. Да, дали си струва отново да се съберете в формат четворна коалиция? Струва ли си цената? Какъв би бил смисъла отново да се съберете? Моето мнение е, че съставяне на коалиция, безпринципна коалиция, без ясни приоритети, без ясна законодателна рамка, без ясна времева рамка, няма бъдеще в текущия парламент. Ясно видяхме, че няма 121 депутата, които да подкрепят продължаването на
съдебната реформа и борбата с корупцията. Ще цитирам господин Йорданов, Тошко Йорданов от вчера. Той каза, има такъв народ, искат нова коалиция, подобно на вас, но която да е структурирана, по цитирам, доста практичен и човешки начин. Аз не разбирам какво означава човешки начин. Аз разбирам от приоритети. Това, което ние направихме, отново с риза се повтори. Сега, Фризда изпадна в интерпретация. Тук, вероятно, той говори за отношението на Кирил Петков, не диалогичното, нещо, което той многократно през последните седмици спомена, и невъзможността на Продължаваме промяната и лично на премиера да бъдат диалогични и уважителни към останалите коалиционни партньори. Премиера ясно показа, че е абсолютно готов да се отдръпне. Той го направи, за да може да не стане залог той за успех, за съставане на един нов кабинет. Тук въпросът е дали Кирил Петков е проблемът или по-скоро има такъв народ. Пак ще повторя. Причините има такъв народ да излезнат от управлението и да свалят правителството, да хвърлят държавата под влака, бяха закона за КПКОНПИ. Денят, след като ние обявихме, че ще входираме с тях или без тях закона в Народното събрание, на следващия ден те напуснаха. Няма да има правителство. Да видиме. Ние сме отворени. Въпросът е, че това правителство трябва да бъде базирано на ясни приоритети. И трябва да продължи борбата с корупцията. Не ни трябват безпринципни коалиции, не трябва безпринципно управление. Ако Кирил Петков е пречка, ако Асен Василев също в някаква степен не е приемлив за останалите ви коалиционни партньори, настоящи и бивши, време ли е да извадите коза си Никола Минчев? Отново не става на въпрос кой е лидерът. Опитва се в момента, правят се опити да се подмени темата и фактите. Защо няма правителство? Фактите са, че народните представители в парламента в лицето на новата коалиция, ГЕРБ, ДПС, Възраждане и Има такъв народ, се обединиха срещу коалицията, която искаше да направи съдебна реформа. КПКОНПИ. Казахме, ето го новия закон. Входирахме го в парламента. Казахме, искаме да вкараме господин Рашков като ръководител на тази институция. И на следващия ден напуснаха правителството. Тук Кирил Петков ли е виновен? Асен Василев ли е виновен? Или желанието да се спре съдебната реформа? И все пак, тъй като винаги нещата опират и до имената, въпреки че вие казвате, че имената в момента не са важни, не напротив, те в политиката винаги са били важни, склонни ли сте да извадите фигурата на Никола Минчев като кандидат за премиер, като номиниран за премиер, който да обедини за сега различните позиции в тази четворна коалиция? Скоро бих обърнал въпроса ви по друг начин. Бих отговорил по последния начин. Бих казал, ако текущите парламентарно представени партии, включително партиите на статуквото, са готови да изчистят себе си отвътре, ги призовавам да ни подкрепят. Все още има време да ни подкрепят, да приемеме всички необходими законодателни промени, за да осъществим съдебната реформа. За да приеме новия закон за КПКОНПИ, господин Рашков да стане ръководител на тази институция, да приемеме реформата в закон за защита, закон за обществените поръчки, извинявайте, за да може да започне най-сетне ефективната борба с корупцията, за да може да има ефективни разследвания от страна на прокуратурата, за да може да има ефективни присъди и не на последно място, за да може да опазиме тези няколко десетки милиарда, които предстоиме да вземем от Европейския съюз, да ги опазиме да не потънат в нечичетни тези хапчета. Имате ли време за това? Аз вчера ви слушах с какво се занимавахте. Дали националния празник да е 3 март или 24 май? Точно така. В момента се прави опит да се подмени дневния ред на обществото. Дневния ред на обществото не кой е националния празник. Вие видяхте, че Народното събрание дни наред не можа да заработи, защото нямаше кворум. Новата управляваща опозиция в лицето отново на ГЕРБ, ДПС, ИТН и Възраждане не се явиха на работа. Саботират се работа на комисиите. Примерно правна комисия не можа да се събере, защото там е закона за КПКОНПИ. Енергийна комисия не можа да се събере. Как да работи този парламент? Да обсъжда глупости. Аз затова казвам, призовавам всички партии, включително и тези на статуквото, подкрепете ни да приемеме всички необходими закони, за да осъществим съдебната реформа. Това ще е ясен сигнал към обществото, че те са готови да променят себе си отвътре. И са
качествени коалиционни партньори. А вие склонни ли сте да промените себе си отвътре? Кое да промениме? Да промениме желанието си за борба с корупцията. Защото от нас това се иска в момента. Вижте, няма безгрешни нито хора, нито партии. Въпросът е, ти също, освен че критикуваш другите, да бъдеш и самокритичен към себе си, да виждаш и своите недостатъци, и своите грешки. Кои бяха грешките, които продължаваме промяната? Прави се опит да се свали на ниво проблема да бъдат конкретни лица, а не политики. Не искам да свалям дискусията на това ниско ниво. Нивото е политики. Каква законодателна рамка ще се заложи в, да кажем, 6-месечен план, за да може да се направи съдебната реформа, за да може да се усвоят парите по плана за възстановяване на устойчивост, за да се спрат тези крупни кражби. Кажете ми честно, има ли натиск отвън да бъде съставено правителство на всяка цена, включително и с участието на ГЕРБ? Нещо, за което каза вече вашия колега Асен Василев. Ако визирате да, изказването на господин Василев и участието в посолството на Съединените щати вчера или онзи ден, искам да кажа, че това са абсолютно рутинни, регулярни срещи по линията на групите за приятелство в парламента. Народните представители се срещат с десетки, дори стотици представители на чужди посолства. Дори наскоро имахме гости от Африка. Да не се окаже, че в Африка ни натиска да правим това. Това вече ще е прекалено. Да, да. Казвам го с ирония. Смисъл, натиск няма до толкова, доколкото имам пред външен натиск, до толкова, доколкото отново трябва да слезнем на ниво политики. Ние сме готови за правителство. Ние сме абсолютно отворени да преговаряме. Но тези преговори трябва да са конструктивни. Трябва да се излезе с ясна програма и тази програма трябва да включва всички антикорупционни мерки. Интересувате ли се от социологическите проучвания? Поглеждате ли ги, които излизат? Да, разбира се. MarketLinks излезе с проучване последно през седмицата, според което ако изборите бяха днес, първа сила е ГЕРБ. Вие сте втора политическа сила, разликата е малко. ГЕРБ е 22,2%, вие сте 21,5%. БСП е трета с 11,6%, ДПС с 9,1%, Демократична България 8,3%, Възраждане 7,6%. Нашите зрители виждат това, което току-що казах и под формата на графика и на диаграма. И Български възход на Стефан Янев 4,3%. Има такъв народ, го няма. Сега, със сигурност, вероятно ви интересува това, защото дори при тази комбинация продължаваме промяната БСП и Демократична България, пак няма да имате мнозинство без партията на Стефан Янев. Само ако може да подчерта нещо, което казвате. Има такъв народ, ги няма. Вече разбираме причината за силния натиск от страна на Има такъв народ да се става кабинет на всяка цена. За да могат да останат в управлението. Това е целта. Безпринципни управления ни няма да правим. Относно проучванията, това е моментна снимка. Ако данните са верни и виждайки, че ГЕРБ са в предизборна кампания от 2 месеца и те са на същия процент като на предишните избори, означава, че те чисто и просто губят подкрепа. Това, което мога да кажа е, че хората видяха реално как седат нещата. Въпросът е, вие виждате ли, че дори нови предсрочни избори, поредни предсрочни избори, не променят голямата картина. Това и не променят това, че вие да отново се... ще имате трудни преговори с абсолютно същите партии. Това е наратива, който се опитват да ни наложат в момента. Ако има нови избори, какво ново в тях? Истината е друга. Ма не, нищо не се опитвам да наложи. Цитирам абсолютно коректно едно социологическо проучване. Истината е, че на изборите ще това. Се реши коя партия колко ще вземе. Моето мнение, моето очакване е тези прогнози да не се сбъднат, както не се сбъднаха и прогнозите за предишните избори. Вие си спомните, че на Продължаваме промяната даваха 13%, а ние взехме 27%. Виждате ли разликата? Двойна. Мога ли да кажа нещо? Вие ще ми кажете дали истина или спекулация. Има такъв народ, искат правителство, защото знаят, че няма да са в следващия парламент. А Продължаваме промяната, не искат правителство и искат избори, за да покажат колко са силни на изборите и че пак могат да бъдат първа Първата политическа сила. Първата част е вярна, втората част е невярна. Добре. Втората част е невярна, защото Продължаваме промяната не иска избори. Продължаваме промяната иска стабилно управление.
Продължаваме промяната, само ще припомна, преди 7 месеца установи стабилно управление на база на коалиционно споразумение, което се състави пред очите на всички. Нямаше скрито покрито. Какво направихме след като свалиха правителството? Ние изготвихме ясна програма с ясни приоритети. Какво да прави това правителство? Не просто на всяка цена да останем във властта. Продължаваме промяната, не желая нестабилност. Тъкмо обратното. И сме готови да разговаряме. Въпрос, че тези разговори трябва да има причина да се водят. Не може да се иска от нас да се откажем от ключовите си ценности, като борбата с корупцията. На кого очаквате президента да даде третия мандат? Надявам се на Демократична България. Защо президентът от ваш съмишленик се превърна във ваш критик, господин Сабрутев? Имам предвид на Продължаваме промяната, не лично ваша, разбира се. Мисля, че във времето видяхме нашите различия в вижданията за външната политика на страната. Мисля, че това нещо обърна мнението на президента. Също така, вярвам, че президента мисли, че съставането на служебен кабинет в този момент е като съставането на предишните два служебни кабинета. Изпускаха се големите детайли. България е в условия на много тежки кризи. Много и различни тежки кризи. В същото време България на ръба дали ще успее да направи необходимите законодателни промени, за да усвои 13 милиарда по плана за възстановяване на устойчивост. Плана, който Продължаваме промяната, успя за 3 месеца да съгласува с Европейската комисия и да не отпуснат тези пари. Си рече, ако се състави служебен кабинет в този момент и не влезнат изключително ефективни министри, които от днеска да започнат да работят, а ние знаем, че това е на практика невъзможно, защото най-малкото ти трябва време да разбереш процесите, как се движат, как се прави законодателна инициатива. Ние буквално подлагаме под риск това да усвоиме парите. А моето мнение, че загубата на 13 милиарда ще бъде тежка репутационна щета по имиджа на президента. Добре, благодаря ви за този разговор. Венко Сабрутев от Продължаваме промяната. Вие останете с нас само след минути. Тук ще бъде заместник-председателят на Народното събрание и депутат от БСП Кристиан Вигенин.